Здравейте! Добре дошли в Буркан VN. В днешното видео ще ви покажа как да се работи в Scratch. Ако сега разбирате какво е Scratch, това видео е за вас, защото обяснявам точно и ясно. За целта първо пишем Scratch в Google и го отваряме и създаваме ново проектче. Или просто пишем Scratch Download, отваряме линка и изтегляме. Аз ще покажа на инсталираната версия, отваряме Scratch. Излиза ви този прозорец, първоначално е на английски. Изчакваме малко. Ето тук, ако искате да смените език, натискаме това и даваме български, например. Може да изберем и друго име на проекта. Примерно така. Ето тук, това са координатите на героя, показване или скриване, размера и посоката му, като всеки спрайт може да има много костюми. Спрайтовете и костюмите може да вземем от библиотеката, да нарисуваме някакъв случайен да им даде или да си качим от компютъра. Ето, както виждате, може да... Ето, така изглеждат два костюма. Избирам нещо по-добре, например Аби, като може и да редакцираме. Както виждате, може. Като натиснем избор на фон, фонът, т.е. декорът, може да има няколко сцени. Примерно избирам замъкът, натискам върху сцената и може да добавим и друга сцена, така един декор и три сцени. Като пак може да качим рандъм, да нарисуваме или да изберем. И това е за дизайнът и как се работи с Scratch. В следващата част ще разберем и ще направим една базова игричка, за да видим как всъщност работят блокчетата.